Втора част, която си прави грима, но всеки един от продуктите го нанасям по това колко е важен в рутината ми. И сега продължаваме с спиралата, така че сега ще я нанеса. Спиралата придава наистина голяма разлика в грима. Следващия продукт, с който продължаваме, това ще бъдат сенките. Аз не съм чак толкова огромна фенка на сенките, принципно са красиви, използвам ги всеки ден, но мога и без тях. Следващия продукт по важност за мен, това ще бъде гланцът. Него го предпочитам пред моливът за устни или пък червилата. Следва гелът за вежди. Честно казано, когато си правя видеята, винаги виждате, че слагам гелът за вежди първи, след праймера. Но действителност не ме е грижа чак толкова много. Продължаваме с молива за вежди, естествено, и честно казано не ме е грижа, защото мога да си оправям веждите, мога и да не ги оправям. Никога не ми е било чак толкова важно веждите ми да изглеждат добре. Не знам защо е така. Но истината е такава, че за тях отделям най-много време от грима си. Може би затова не ми харесва да ги правя. И последно по важност, това ще бъде моливът за устни. Аз не мисля, че имам толкова голяма нужда от молив за устни, затова не ми е един от най-главните продукти. Това е финалният резултат с всички продукти по степен на важност в моята рутина. И знам, че много от вас ще попитат на кое място е праймерът и защо не съм го сложила. И ще бъда искрена с вас, както и винаги съм. Праймерът за мен би бил на трето място. Това означава, че ще бъде първо ружът, после коректорът и след това праймерът. Но нямаше как да го сложа, защото с този грим сега трябва да излезна, а ако бях сложила праймера върху ружът и върху коректорът, не мисля, че ще да е най-добрата комбинация. Но ето сега знаете, че праймерът е на трето място по важност в грим рутината ми.